първо място в генералното класиране. Много бързо също изпълнение на смъртото, доколкото виждам. Първата част от трасето, доколкото виждаме, е изпълнена без наказателни точки. Още веднъж искам да ви съобща, дами и господа, уважаеми приятели, че днешното надпревара нямаше да се случи, ако зад нас не бяха заставали българските автомобили, Грейфлер и Алфо. Бургас финал за дистанцията на